пешеходно движение. Елате вие с нас на пътешествие, с много смях и происшествия. По улици, тротуари, където мигат много светофари. Голяма катастрофа, голяма беда, голяма. Днеска голяма катастрофа стана. За старите няма постоянно, в автомобилите нищо не е останало. Стига вече, стига. Стига, стоп. Ще почнем да го обявам. Вие наляво, ако вие надясно. Трябва да се движите безопасно. Знаете ли къде е правилната? Много важно вие запомнете. За да се движи автомобила безопасно, трябва да върху платното винаги надясно. Знаете ли къде е правилно да се движат пешеходците безопасно? Хора, вече съм голям, всички пътни знаци знам. Значи, пътни знаци, знам колко сте добри. Но когато ви изуча, като съм зрече, ще знам, че без вас не мога точно да се движа аз. Ама къде да взема малко време за вас? Срещаме ги покрай пътя в градове, села, гори. Те на всеки са приятели добри. Починяват и са даже най-големите смълчаци. Ами
Предупредителните знаци са триъгълни с червен екран на бял фон. С черно е изобразено съответното предупреждение. Аха! Раз и два! И раз и два! И три и четири! Всички шансове присън, колело напред да минеш. Ако знакът светло сили, и с велосипед изписан, стари свет предупредителни, има знаци задължителни. Стари свет предупредителни, има знаци задължителни. Всички, всички, хвали домаци, щом научат тези знаци, и са тръгнали на път. Пътя, пътя, ще им стане лек. Пътя, пътя, ще им стане лек. Задължителните знаци са кръгли и сини. Бяло изобразено съответното задължение. И раз, и два, и три, и четири. След коли летящите си, право на лъва устата. Тя без поглед замени си, вирната ти е главата. За да няма наказания, има знаци указания. За да няма наказания, има знаци указания. Наказателните знаци са правоъгълни с син или зелен фон. На бяло поле с черно изобразено указанието. Всички, всички, хвали домаци, щом научат тези знаци, и са тръгнали на път. Пътя, пътя, ще им стане лек. Пътя, пътя, ще им стане лек. По отношение на пътните знаци на всички е ясно кой се движи напред, кой наляво, кой надясно. Този знак ни предупреждава, че тук децата преминават. Строг и важен сочи той и шофьорите да внимават. Има знак, който ни предупреждава, че по улицата е опасно да се преминава. Само подлез или набрез трябва да използваме, за да няма нарушение и опасно положение. Някоя баба е послала, да
повтаря. Мила, дядо, много грешиш, пътната не се държи. Това е място много опасно, по него колите се движат цей час. А може и другач да играем шмахти-мач? Не, то място за движение, не за влюбление. А може ли да пресекувам среща? Маслоканца другарска среща. Може и на дискотека, слушам по пешеходната пътека. Има земля нашата, но виж пътека пешеходна. На всеки кръстопът или пресечка и чака пешеходната пътека. По пешеходните пътечки бели пресича улицата с крачки змеи. Пътека са пътеки, пътеката си честно белязо, спокойно върху мен, може без да ти чуш, мен да пресичаш. Деца, вие нали знаете, че не трябва да пресичате сами, само с мама, тате, бате или някой друг близък възрастен. Всеки трябва да внимава, когато пресича улицата, защото има едно много важно правило, което всеки трябва да го знае. А то е какво? Ако отсреща ти вика здравей, да хукнеш напред е опасно. Кажи си на ум, не дей. Гледай наляво и надясно. Ако няма светофарни светлини, огледай се, тогава премини. А ако има светофар, тогава той нарушава или забранява. С червеното око той казва сякаш и трябва търпеливо да почакаш. А светнали окото му зелено, той казва преминавай позволено.
Винаги бъди внимателен, спази от злото. Ако видиш опасност, освободи плътното на твоята улица в твоя град, бъди загръмнат да се хвали самат. Но освен на светофара, пътните знаци и поведението на тротуара, знаем ли и правилата за поведението в автобуса и колата? Знаем и сега ще ви разкажем. Не шумете в автобуса, иначе шофьора посоката се ще обърне. Не настъпвай, не блъскай
Той мъж и стар. Всички сте го виждали, нали? Дори и опасното да вали, носи униформа в кръга. Пътя се зира с тревога. Маха с палата говори с непослушните шофьори. Който знак се не спазва, даже за гора го наказва. Заради се грижи той, знай това е чичко, пътът полицай.
изобразителна група, коя? Звездички! Бяхте уникални! Всички ние се уверихме, че вие знаете правилата за безопасно за движение по пътищата. Така ли? Да! И след като знаете правилата, за всяко едно знание получаваме една грамота. Това е вашата първа грамота. И сега започвам да раздавам вашите грамоти. Елена Томова. Николай Петков. Заповядай. Елино Амбев. Максимилиан Фьодоров. Калуян Кирчев. Сава Тодоров. Сибел Евсиинова. Мартин Илиев. Соня Колева. Мартин Морозов. Калуян Спасов. Боян Станимиров. Симеон Лазов. Никол Георгиева. Йована Куштерова. Алина Николаева. Кристиян Кавдански. Левент. Екатерина Александрова. Филип Димитров. Боян Лазаров. Радослав Кантарджиев. Мария Танасова. Мелис Мехмедова. Десислава Антонова. Дарена Димитрова. Дарина Георгиева. Илян Мицов. Мартин Морозов. И Марина Касабова. Бяхте страхотни. На кой още трябва да благодарим за вашите знания? Кой ви научи? Госпожа Анелия Райкова. Госпожа Рака Георгиева. Нашия музикален педагог Минчо Стефанов. Оркестрацията на музиките. Гледайте, писам си част от типа и нашата помощник възпитателка. Страхотни бяха. Благодарим за чудесното представяне. Благодарим, че ни направите част от вашето тържество.